А как ще бъдат издадени къщите? Къщите ще бъдат издадени до ключ. Най-големия ни плюс обаче е, че към всяка къща има безплатно паркомясто. Ще има бани, които ще бъдат в Ню Йорк стил, ще има осветления, ще има климатици. А и климатици ще има? Абсолютно има и климатици. Тоест имаме настилки, готови бани, климатици, осветление, врати. Да, врати също, които са направени по поръчка, интериорни, много хубави врати. Чудесно. И в цената имаме включено едно паркомясто. Абсолютно. До входа на къщата. Да. За всичко е помислено, признавам си. Тук имаме 2 спални на този етаж. Да, имаме 2 спални с санитарен възел тук. Всяка от тях има баня към нея. Да, втора Перфектно. по-разчупена, отново с санитарен възел. И това е третия етаж, където отново има голяма спалня с баня. Да, голяма спалня с баня, евентуално може да стане и хол. Общо взето, който както иска да си го направи. Всъщност тук ако се закупи от семейство с повече деца, примерно особено хора както живеят в чужбина, идват лятото, децата им, които също си имат семейства, този тип къщи са много удобни да се разпределят за всеки да си има етаж. Да. Добре, каква е цената? Най-важният въпрос. Да, всички чакат това. Цената е 2250 евро с ДДС, като в тази цена къщите ще бъдат издадени до ключ и имаме паркомясто в цената. Каква е схемата на разплащане, за да се включи сега потенциалния купувач? Къщите вече са с АК 14, Това което е много означава, важно. че се прехвърлят още при началото на сделка. И могат да се и финансират с кредит. Абсолютно, могат да се финансират, като 60% се дават сега и на АК 15-20 и на АК 16 още 20%. Да, което както разбрахме е предвидено да се случи към края на сезона, или? Да, към края на сезона. Инвеститорите се опитват това да се случи още преди началото на сезона, тъй като на 1 юни трябва да приключи строителната работа, но най-вероятно ще бъде след края на сезона. Добре, ако имате интерес или познавате някой, който търси такъв тип имот, може да се свържете с мен и с Стойчо. Ние сме на линия тук, за да ви покажем всичко, свързано с къщите и да отговорим на вашите въпроси. Ще се радваме да съдействаме, обадете се, защото къщите са наистина хубави и да живееш тук си е лукс и е нещо много готино. И вие го заслужавате. Абсолютно.